Този урок представя една от функциите на Adapt Flash Professional, а именно експортиране. Ще експортираме готово приложение в Flash в различни графични файлови формати и накрая ще сравним получените резултати. Ето как става това. Отиваме и кликваме на падащото меню файл. Отиваме на експорт, кликваме на експорт image. Избираме къде желаем да съхраним снимката и с какво име и избираме желания формат. Записваме. Прозорецът, който се появи, съдържа опции за експортиране, които са височина и широчина. По подразбиране тези стойности са размерите на сцената, те могат да бъдат променяни. Резолюция. Това е разделителната способност на изходното изображение. По подразбиране тази стойност е 72. Цветове. Може да се изберат между 8, 24 и 32 битов цвят. 32 битовия цвят поддържа прозрачност. Фон. Тази настройка е налична при 8 или 24 битов цвят, тогава по подразбиране фона е цвета на сцената. Другата опция е непрозрачно. Тогава цвета на фона може да бъде избран по желание или може да се избере алфа стойност, за да се създаде прозрачност. Smooth е опция за изглаждане на ръбовете на изображенията. Тази опция е препоръчително да бъде изключена, ако не се използва прозрачен фон. Когато сме готови с промяната на настройките, кликваме за експортиране. По подобен начин се експортира bitmap изображение. Ето как става това. Широчина и височина задава размера на растърното изображение в пиксели. Размера, който окажете, винаги ще има същото съотношение, както при първоначалния си образ. Резолюция на експортираното растърно изображение в точки на инч автоматично изчислява ширина и височина в зависимост от размера на сцената. За да настроите резолюцията да съответства на вашия монитор, изберете опцията Match Screen. Дълбочина на цветовете определя битовата дълбочина на изображението. Изглаждане прилага изглаждане на ръбовете и извитите линии, като експортираното растърно изображение става с по-високо качество, но може да се създаде ореол с сиви пиксели около изображението, поставено върху цветен фон. Ореола може да се премахне, ако се появи. Експортиране. Експортиране на GIF изображение. Височина и ширина. Колкото по-големи са те, толкова по-голям ще бъде експортирания файл. За да се използва разделителната способност на екрана, трябва да се въведе резолюция или да се кликне на Match Screen. От тук се определя броя на цветовете, които могат да бъдат използвани за създаване на изходното изображение. Цвета може да се избере между 4 и 256 цвята и стандартни цветове. Промяната на тези настройки и намаляването на цветовата гама ще се отрази на размера, но такава корекция може да окаже забележимо влияние върху качеството на изображението. Експортиране. Експортиране на JPEG изображение. Този формат използва метод за компресиране, който премахва невидими за човек цветове от изображението, за да се намали размера на файловете. Задаване на ширина и височина пиксели
посочвайки само по ширина или височина. Другото измерение автоматично се настройва да поддържа съотношението на оригиналния документ. При намаляне на качеството се губи важна информация за цвета, която не може да бъде възстановена. Експортиране. Резултатите след експортирането на 4 формата са: поради липса на компресия при bitmap формата, размера на файла е значително по-голям, отколкото при останалите. Най-малък е размера на GIF изображението. Тъй като JPEG използва компресия с загуба на качеството от изображението, изчезват дребни детайли и се намалява броя на цветните преливания. PNG файла е 3 пъти по-голям от GIF и съдържа повече уникални цветове от него. Броя на уникалните цветове е по-голям при JPEG изображението, а при bitmap по-малък. Данните в формата bitmap се съхраняват само в цветовия модел Red, Green, Blue, докато при JPEG стандартната RGB палитра се прилага само при 24-битови изображения, а при 32-битовите се използва цян, магента, yellow, black палитрата. Форматите могат да бъдат използвани за bitmap, логота и web икони поради факта, че са изградени пиксел по пиксел и лесно могат да бъдат редактирани. GIF, анимации и рисунки в анимационен стил, схеми, чертежи и бутони, включително анимирани. JPEG – сложни, големи изображения с много детайли и много цветове, като например фотографии. PNG – графики, прозрачни и полупрозрачни изображения.